Beauty Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Казвам добро утро на Кирил Горанов. Добро утро. Здравей, приятно ми е да те видя. И на мен. За какво ще си говорим днес? Миналото предаване, така започнахме една доста интересна тема. За така, секса и сексуалните ориентации по астрологията. Сега с какво ще продължим? Днес ще си говорим за предпочитанията на хора, които имат, да кажем, засилен архетип от даден зодиакален знак. Защо? Нали, много е важно да се отвори една скоба. Тук не говорим за хора родени с слънце в Овен, Телец или така нататък, а хора, които им преобладават дадени качества. Така че хората, освен да разглеждат наталните си карти, могат, нали, да слушат днеска и да разберат, нали, според своите предпочитания, вид, начин на пране на секс, към кои архетипи по-скоро попадат. Нали, по принцип, миналия път говорихме за това, нали, че секса сам по себе си като форма на удоволствие се спада към земните знаци, специално към знака Телец. Да, спомням си Но, това. Това не означава, че огнените знаци не са сексуални, даже напротив. В смисъл, огнените знаци, Овен, Лъв и Стрелец, са изключително експресивни, динамични. Значи там секса е по-скоро енергия. Там има движение, там има активност. Такъв тип хора няма да са привърженици на, нали, нека да го правим само в леглото или нещо от сорта. Значи при тях трябва да има динамика, трябва да има движение. Там не е нужно, нали, да има някакви секс-маратони. Нали, там идеята е по-скоро страстта на момента да се изхъби. Защото огъня като елемент е свързан точно с това, нали, с експлозивност. Ако трябва да кажем от трите знака по принцип кой е най-склонен по-дълго време да прави секс, то това ще е Лъва, поради простата причина, че той е пасивен огнен знак. Най-експлозивни ще бъдат Овните, а Стрелците те ще обичат най-много разнообразието. Нали, като архетип говорим, не говорим само като Слънце, пак да отбележа. При земните знаци Телеца, нали, той си е олицетворението на секса, той е свързан с удоволствието. И тук трябва нещата наистина бавно да започват. Там има възможно най-голяма продължителност на удоволствието. И това са любителите на нежния секс, качествения, хубав секс, в който човек се наслаждава на абсолютно всеки допир. При девата аз обичам, имам един много, много любим майтап, който се обичам да го казвам даже и когато преподавам. Нали? В девата няма нищо девствено. Този знак, колкото и да изглежда миловиден и тем подобни, човек, имайки характеристики на дева в картата, той ще е доста кинки, нали, на моменти, така леко извратен даже. Те обичат много да наблюдават партньора. В смисъл, това, което съм забелязал, хора, които имат повече дева, те имат една лека форма на воайорство при тях развита. Но също така, това е знак, който пак е земен и има нужда, нали, освен от разнообразието, защото е подвижен знак, подобно на знак Стрелец, има нужда от ментални стимули. Значи, той е, понеже и меркуриански знак, след малко ще кажем и за близнаци, и за дева, по принцип те обичат dirty talks, така нареченото, да си говорят мръсотийки. Нали. При Козирога там вече може да говорим за маратони. В смисъл, там са целонощните така маратони, ако мога да го кажем. И другото нещо, което е, там всъщност идва садизма и мазохизма, като една от формите на фетиши. Защото Сатурн е свързан с ограниченията и това са хората, които всъщност могат да изкарат доста време, нали, без секс, въпреки че е земен знак, но не е препоръчително. Нали, по принцип си е земен знак и си му трябва редовен секс при знака Козирог. При въздушните знаци става много интересно, поради проста причина, че те са ментални. И всъщност, аз казах преди малко, нали, при девата, който е земен знак и се управлява от Меркурий, при близнаци по същия начин се управлява от Меркурий, нали, мръсните приказки, желанието за комуникация по време на секс е много силно изострено. Там не е задължително, нали, да имаме даже и моногамни връзки. Всъщност, при архетипа на близнаците много често могат да са включени трети, четвърти лица и така нататък. Нали, форма на разнообразие е това. От друга гледна точка, те много обичат всякаква форма на играчки. Нали, освен близнаците, Водолея също като знак е свързан с тези неща. И тук
Наистина секса много се чупи през комуникацията, през вербалната част. При везните е много интересно, защо там има нужда от естетика, от романтика, от красота. Нали, ако може чаршафите да са сатенени, да има парфюм, който, нали, да се носи из цялата стая, цветя. Да почнем отдалече, за да стигнем до финала. Везните имат нужда от много допълнителни стимули. По принцип, въздушните знаци, нали, близнаци, везни и водолей, те имат нужда от допълнителен ментален, сетивен, ако ще, стимул. Примерно при огнените не е така. Там трябва да има движение, трябва да стават нещата бързо. Въобще нямаме то момент на търпение, което го има примерно при земните знаци или при въздушните. При везните наистина е много важно, нали, самата обстановка. Тя е много важна. Тя предразполага. И, нали, начина на комуникация. На една везна, ако тръгнеш да й говориш грубо по време на секс, това е нещо, което най-вероятно ще прекрати самия секс. Нали. Говориме, нали, архетип везни, ако има в картата. И при водните знаци едно от ключовите неща всъщност е емоцията. Само че при рака едно от най-важните неща е той да се чувства сигурен. И заради това, нали, много често рака като архетип, на него му е нужно да се чувства сигурен. Нали, това си е класическия секс в леглото, където е най-сигурно. Също така обаче, тук имаме и формата на близост, която гушкането е много важно при тях. Нали, след самия секс какво се случва? Да не се почувстват изоставени. Това е нещо много ключово. Защото това е знак, който е първо е изключително паметлив. И второ, един път останал обиден, не е хубаво, защото мога го помни дълго време напред. Но те са много сензитивни. И по принцип при рака наистина като архетип е важно чувството за сигурност. А при скорпиона, който му се води голема слава, нали, за секса, нещата стоят последния начин. Да, има силно сексуални представители на хора, които имат доста скорпион в картата, има и такива, които въобще могат да не са сексуални. Това е знак на крайностите. И това, което много често го вкарва в класациите за силно изразен сексуален знак или архетип, това по-скоро е магнетичността, която скорпион е излъчва. Значи той не е задължително да е хиперсексуален. Значи един телец или един козирог може да е в пъти по-сексуален от скорпиона. Но скорпиона има такова излъчване. Той просто има преластителско излъчване. Това е нещо, което го отличава. Тук също имаме форми, нали, на манипулации, доминиране, подобно като при козирога. И вече за водния знак риби може много да се говори по отношение на секса, защото това е знак, който няма граници по принцип. И предпочитанията на хора, които имат такъв тип енергия, много често могат да варират. Те са много подвижни като вид привличане, като вид желание по време на секс. При тях е много важно, даже примерно е хубаво да се консумира алкохол или някакви други такива отпускащи средства, защото рибите по принцип са свързани с този знак. Не знам, защо на повечето места им се води славата, че са алкохолици, и това е пълна глупост. В смисъл, знака риби е единствения, който мога да консумира алкохол без никакъв проблем. Защото той управлява това архетип. Аз съм чувала, че те склонни към зависимости, точно така. За казал. Това може би бих хората казал, мислят така. Бих казал, че по-скоро към зависимости близнаците са по-склонни. Те са по-склонни към зависимост. При рибите, напротив, бих казал, че там имаме повече размиване. Там имаме много силно нужда от романтика при рибите. Нали? При тях едно от нещата, които най-много ги предразполагат, това е романтиката и подобно като при водния знак рак, усещането за сигурност. Много ти благодаря за този разговор. Ще продължим по темата защото има още какво да се каже. Има, да, и аз така смятам, защото след като разказа за всеки тип, мисля, че е важно пък да кажем кой с кой биха си били съвместими, да. И всякакви други интересни неща. Мисля, че има зависимост. Да. Определено. Да, ще ни разкажеш следващия път. Благодаря ти. А вие останете с Healthy Morning.